Suicidal mission. Бата там се стреля. Там се стреля. Чули? В момента се едно сме в шибаното Call of Duty. Чува се някакъв хеликоптер над нас и се чува автоматичен огън. Ако дойде кола там, ние няма да я чуваме. Нещо идва. Леко тук, леко. Камера. Ние видяхме по малката, към голямата по. Да, мисля. Ще ни види охраната или ще има някой на колата. За първи път я виждаме на живо. Гледай каква огромна бяла линия. Бате, това звучи като минигън. Ето! Червей, че вижда. Да, вижда се. Какво е това, бе? Батле, какво е това? Скъпи зрители, намираме се на кръстопът. Оттам чуваме чакали, които вият като страдащи хора. От другата страна чуваме автоматично оръжие, пуснато на ръж. Това е сегашната ситуация.